дни след подновяването на шампионата. 13-тия кръг, дали ще бъде фатален за някой, ще разберем в течение на срещите, но Монтана срещу Пирин. Много интересен двубой на 18 октомври от 14 часа и 15 минути. Миньор Несебър, Янтра Лудогорец 2, Беласица Спартак Плевен, Локомотив Горна Оряховица срещу Ловеч, Марек Добруджа, също доста любопитен двубой на Бончук в Дупница. Дублиращи отбор на ЦСК 1948 ще търси 7-ма поредна победа. Този път съперник е Дунав. Етър спортист Своге Ботев 2 срещу Фратрия и Струмска Слава приема дублиращи отбор на ЦСК, така че всеки един двубой от тези крие интрига. Изобщо не можем да кажем, че победителя е ясен преди започването на двубоя, така че ще бъде доста интересно. А пък с обзора на кръга след 2 седмици ще разберем какво се случило в тези срещи. Време е да си пожелаем приятна вечер с програмата на Диема Спорт. Тя със сигурност ще бъде приятна, тъй като Павлета Рашкова влиза само след малко и предаването от Дома на футбола. Там има доста интересни теми, така че останете с нас. От мен и екипа, приятна вечер. Дербито на Лазурния бряг намира Ница и Монако в различно настроение. Орлетата позагубиха ритъм след незабравимата победа с 8-0 над Сен-Етиен. Докато монегаските впечатляват на всички фронтове и карат дори Пари Сен-Жермен да трепери. Но това е двубой, в който местните страсти са над всичко. Гледайте Ница Монако. 27 октомври, неделя от 18 по Диема Спорт HD. Бохум спечели само точка от дома до момента, а големите изпитания тепърва започват. На хоризонта е шампиона, а преди това в града пристига рекордьора. Баварците вкараха шокиращите 27 гола в 4 визити до сега. Къде ще спрат на Руж стадион? Гледайте Бохум Байерн. 27 октомври, неделя от 16:30 по Диема Спорт 3 HD и Диема Спорт 3 4K. Макс Верстапен спечели 5 от последните 6 надпревари на Ерманос Родригес. В най-напрегнатия сезон на Формула 1 от години насам ще даде ли шанс на конкуренцията този път? Гледайте състезанието за голямата награда на Мексико. 27 октомври, неделя от 22 по Диема Спорт 3 HD и Диема Спорт 3 4K. Абонирай се за Диема Екстра или Play Диема Екстра. Най-големият магазин. 5000 продукта. 1000 секс аптека. 2000 секс играчки. За жени. За мъже. 500 BDSM аксесуари. Персонално обслужване.